и си казвах, Господи, има още почти 2 месеца, какво правя тук? Обаче после, гледайки назад, толкова бързо минават 2 месеца, че... Какво беше първото нещо, което каза, като се прибрава вкъщи на майка си и на баща си? Спомням си, че отворих вратата, прегърнах ги, разплаках се. Разбира се. Да потвърдя. И си емоционална, разбира. И им казах, мисля, че ги обичам. Да. Казвала ли ви, господин Василев? Много пъти, да, много пъти. Постоянно. На мен постоянно. Промениха ли ви се отношенията след този Survivor, след това, което случва? То също още не е приключило, те първо ще случат интересни неща. Да, стана по-открита и така вече по-гласно изразява чувствата си, иначе е по-затворена, да не кажа понякога и доста потайна. Значи сега да разбирам, че сте по-спокойна за нея след това, което се е случило. Естествено, определено е израснала. Определено е израснала. Може би 1 година живот в реалния живот няма да я промени така, както там тези 2 месеца. Уверявам ви, аз бях там достатъчно дълго време, заедно с екипа си и наистина това, което се случва там е доста различно от това, което се случва в България. Пък да нямаш елементарните условия, само си представете, тя ви е разказала много пъти, но си представете наистина да нямаш елементарни неща, с които си свикнал, които са огромен брой и ние живеем така нормално в цивилизация. Това е голямо предизвикателство и тя се прави наистина добре, много добре. Аз съм много доволен от нашия избор, че отиде в Survivor, защото ти показваш, че има млади хора, да не цитирам Оглен, не Оглена, но има млади хора, които се справят без проблем в трудни условия. Твоето мнение за твоето участие какво и за това, което се случи? И ако искаш да кажеш нещо на някой, сега му е времето, давате по телевизията, гледате много хора, имаш шанс. Обещах на всеки един от вас, че има шанса да каже това, което мисли от моето шоу. Искам само да кажа, че отборът Вокил е група от хора, които показаха, може би на хората в България, какви трябва да бъдем. Вокил, повтарям. Такива трябва да бъдем. Сплотени и единни. Да имаме вяра на човека до себе си и да помагаме във всички трудни моменти. Някого искаш да поздравиш и да кажеш нещо на някой, освен на семейството ти, което е до теб? Всъщност тук са майка ми и баща ми. Искам да поздравя сестра ми, която в момента я няма и няма възможност да бъде тук. Тя е 3-тия човек от великолепната четворка. Майя. Майя, която обичам изключително много. Най-близки ми човек. Благодаря ти. Благодаря на вас, семейство Василев. Уважаеми зрители, представи ги Таня Василева. Какво мислиш за двамата гости, които са участвали в Survivor тази вечер, за Иван Сираков? Иван Сираков е човек, който доказва, че не трябва да робуваме на клишето. Тоест? Че един човек може да носи очила, може да е математик, може да работи много сериозна професия и въпреки това да иска да живее интересно и нещо да му се случва. Независимо на колко години е и да иска да живее различно, да иска да опитва. Това е човек на предизвикателството. Иван Сираков е един човек, който иска да бъде предизвикан. Не случайно той е бил и учител в Ангола дълги години. И това в едни твърде бурни години. Таня, да използвам случая, че има зрители близки до нейната възраст в студиото от Кочериново, и от Велико Търново и всъщност да кажа, че гледайки това, което прави Таня, те наистина много стават. Поколението на Иван Сираков изнесе много тежки времена. Ние също сме се формирали в едни времена, които са ни набили толкова много комплекси и толкова много мнителност, няма много бързо да се променим. Но виж, тези, които са по-млади от Таня и са на годините на Таня, са вече без никакви комплекси и ако поискат, света ще бъде техен. Окей. Благодаря, това ми хареса много. Уважаеми зрители, това е всичко от нас за тази вечер. Гледайте Survivor всяка вечер по BTV от 20 часа.
интересно, не пропускайте и шоуто на Слави, където конкурсът Танцувай с мен продължава. Скъпи приятели от Кочерино, скъпи приятели от Велико Търново, скъпи приятели от Петата палата, за мен беше чест. Благодаря. Благодаря.